Здравейте на всички! Тъй като е 18:30, мисля да се ориентирам така леко да започна. Предполагам, че ще има още хора, които ще влезат и се надявам, че сега ще могат тук с началото да влезат, като почнем вебинара съответно. Много кратко ще се представи отново. Радослав Вълв съм аз. Занимавам се с финансови пазари, с анализ основно на търговия на финансовите пазари вече от около 10 години. Използвам няколко така по-нетрадиционни метода, вълни на Елиот, фундаментален анализ и технически анализ. Също така доста взимам и от така поведението на участите от пазарния сантимент. Като цяло съм по-дългосрочен трейдер и избягвам краткосрочната търговия. С това ще огранича представянето за мен. Миналия път също така подробно се представих. И тъй като все пак доста бързо минава това време, на което е отделено за вебинара, ще започна с това, което съм предвидил. Най-напред искам да започна с това, което миналия път обърна внимание. Ще отида директно на платформата. Миналия път разглеждах щатския пазар. Основно имах два сценария тук. Оставил съм единия. Няма да започвам отново с големи графики, пазарен сентимент и така нататък, защото наистина няма да ни стигне времето, само ще започна де-факто там, където стигнах миналия вебинар съответно при S&P 500. Единият ми сценарий, който специално при този индекс все още е валиден, е развитие на крайен диагонал. Другия ми сценарий беше да бъда в поредица от първи и втори вълни. Казах ви, че има минус този сценарий, че тук има пробив, ако се пусне тренд линия от началото на движението. Нали, тази трета вълна отива втора от, т.е. първа-втора по-малък порядък, пробива основния тренд, което е един минус за сценария. Само че тук има и още един възможен сценарий, който ще го кажа след малко. Причината, която така искам да изтъкна тук, че като се гледат от другите основни щатски индекси, ще отида най-напред на Dow Jones. Тази същата формация, която разглеждаме при S&P 500, я има и ето тук със същата възможност за въпросния крайен диагонал. Това, което искам да обърна внимание и това, което обърнах и на S&P 500, е вълна 3 никога не може да бъде най-късата вълна. Съответно, тук обаче вече отиваме в доста критични точки. Виждате, Dow Jones е много близо пробив на въпросното това ниво, което означава тук, че тази формация ще продължи да се развива, т.е. няма да завърши така. И така разгледан крайния диагонал не е правилно построен. А искам да обърна най-напред внимание на още един индекс, който вече е минал въпросното ниво. Това е Russell 2000. Отново същата формация, която може да бъде разгледана като въпросния крайен диагонал, виждате, само че тук вече вълна 3, ако не ме лъже така, това, което гледах, остава най-къса. Виждате ли, при Ръцъл специално, имам съмнение, че най-вероятно и Dow Jones, а в последствие S&P ще последват това нещо. За сега виждате при S&P и при Dow Jones тази формация все още е валидна, но това вече вкарва съмнения и алтернативи. Сега ще се върна директно към S&P 500 и по-голямата графика, за да уточня именно алтернативите. Нали, най-бичата алтернатива, която миналия път представих, е, че имаме първа, втора, по-малък порядък, като ви стъгнах моите минуси. Другата формация, която обаче би могла да се развива тук, е, че имаме една тройка за първа, корекция за втора и в момента сме в третата. Да се развива крайен диагонал с тройки, само че тази тройка до тук е само за първа вълна, т.е. ето, така си представете нещата. Те първа сме във вълна 3. Впоследствие ще има корекция за вълна 4 и после продължаващо движение за пета вълна. Критично ниво от този момент нататък ще бъде именно дъното, което стана с избирането на Доналд Тръмп. Мисля, че така горе-долу същия ден е това нещо, по-скоро даже същата нощ.
Това вече е едно критично ниво от тук нататък за бичия сценарий, но докато в момента сме в възходяща посока, тук в момента отново сме в, на по-малките графики, дори може да има една завършена тройка, но предполагам, че това ще е само част от въпросната трета вълна. До тогава, на този етап, в момента сме с така бичи очаквания. Аз чакам и сентимента да бъде доста по-позитивен, тъй като тук имаше така едно охладняване на чувствата по време на тази корекция. Аз миналия път по-подробно го разгледах. Сега само ще обърна внимание на, на краткосрочен сентимент. Казах ви, тук го гледам именно безплатно. Така да видите, горе-долу има така позитивизъм на пазара, но не е някакъв прекален. Т.е. тази формация ще продължи за мен да се развива и това именно, което изкарах като сценарий, изглежда за момента преференциални сценарии, все пак очаквам крайен диагонал, а не първа, втора и крайно бичия сценарий. Така тук, това, което искам да ви обърна внимание, освен самия индекс, така някои стойности, които така могат да отидат в доста по позитивни територии. Ето, примерно, под колорациото също. Викс се връща в долни стойности, т.е. мисля, че така те първо ще можем да напреднем. Виждате тук стойностите на 52-дневни върхове и дана. Нетната стойност, мисля, че това ще отиде, обема ще порасне поне в третата на диагонала. Това е въпросният индекс, който видяхме горе като скала с часовника на 68 някъде, ако не ме лъжа, току-що го видяхме. Очаквам и поне още веднъж тук да има така доста сериозен позитивизъм. Вижте в момента, ето именно към днеска 68, т.е. до развиването на тази формация така да настъпи доста по-бичи сентимент. И съответно виждате, това ще е една формация, която може би ще отнеме поне първата половина, може би и доста голяма част от следващата година. Зависи вече от колко голяма ще бъде трета вълна, съответно корекцията за четвърта. Все още, така както го бях разгледал, крайния диагонал е валиден. Виждате и при Dow Jones е валиден, но именно това, че Dow Jones е много близо до пробив през 2000 и прави пробив, вече не ме кара да виждам някакви по-бичи алтернативи. Нали, най-бичата е ясна, че сме в порец от първи, втори и сега първо ще влезем в трета вълна. Има минуси за този сценарий, казах ви, затова виждам, че по-вероятно да движиме с едни големи тройки. Даже това нещо специално при Dow ще го оставя, защото той е доста близо до ключови моменти. Това, което може да ме опровергава от този момент нататък, е от тук пазара да върне и да си пробие ето ключови стоености. За съжаление, ако това нещо така се случи, ще остана на статист, защото към момента виждам, че алтернативите са доста така в бича посока и ми изглежда неправдано от сега да застана от късата страна. Съответно, тъй че на този етап аз ще изчакам да видя дали ще бъда с правилната прогноза на този етап, т.е. именно ето това развитие, което те първа ще очакваме в цената и във времето, но във възходяща посока. Това е да ви казвам, ключовото ниво де-факто остава именно така дъното, цялото дъно де-факто, което е настъпило, като аз го приемам за дъно за въпросната втора вълна. Така с това ще приключа за това нещо, което най-напред разглеждах за щатския пазар миналия път. Ще разгледам и още един инструмент. Междувременно поглеждам така, ако имате някакви каквито да било въпроси. Ще се радвам много да бъда полезен и да ви отговоря. Друг инструмент, който така миналия път разглеждах, това беше петролът. На него се спрях подробно. Така съответно имах доста памет така бичите сценарии към момента, т.е. очаквах развитието на вълна C или вълна Y в възходяща посока. Аз лично за момент се придържам към този сценарий. Започнах участие тук от долната част. Това е следващия контракт, де факто, тъй като контрактите на някои от тях, върху които започнах участие, изтекаха и този от няколко дена е специално лист в тази платформа. Но именно на петрола към момент съм наблегнал повече. Най-бичия ми сценарий, нали, съответно A или W, качването след дъното и една флат корекция, която разглеждам като вълна B или Х, съответно очаквам нагоре движение от порядъка на това движение. Сега естествено ще бъде най-вероятно по-малко, но да кажем, че очаквам горе-долу да достигне
около 60 долара петрола, т.е. на този етап очаквам в средносрочен план ние да се движиме в ето този възходящ ценови канал и по някакво време да се озовеме приблизително в тази зона, като вече спрямо структурата, това, което очаквам, ще продължавам да го следя. Тъй като ви казах, аз започвам да участвам отдолу, така на повечето контракти на бензина, примерно, още не са ми изтекли позициите, най-вероятно ще ги осребря тези като печалба, тъй като контрактът просто ще изтече. Това е в аналогична формация, само че тук флата е доста по-отчетлив, а при петрола, аз споменах миналия път, това ми беше алтернативния сценарий, тъй като имаше тук реално лек пробив на върха, де-факто и боен връх, и допусках, че с това нещо все пак мога да имам и тройка, която е завършила във възходяща посока, и от тук да започвам един по-сериозен тренд надолу, в смисъл поне именно тройка надолу. Ще отида, даже ще си позволя така и на по-малки графики да отида. На този етап, според моя бичи сценарий, това, което очаквам, а именно най-вероятно очакванията са ми по-скоро за развитие на цел, отколкото на Y, тъй като все пак имам основание да разглеждам А вълна като петица, т.е. като импулс. И поради тази причина, това, което ще наблюдавам на малката графика, е съответно, виждате, вече имам две движения нагоре, така доста ясно дефинирани, могат да бъдат разгледани като нелоши импулси съответно, това, което означава, че едно по-вероятно това ниво към момента все пак да се използва като по-ключово и да го наблюдавам сега, ако тук все пак пазарът падне, но провъргае, пробие надолу, все пак ще трябва да съм на штрек с всички тези позиции, които аз държа от тази първоначална зона, защото това означава, че много вероятно ще излеза без някакви сериозни петелби, по-скоро на нулата, тъй като ще означава, че по-скоро съм в този сценарий, ще видя съответно пробиви още надолу и чак след това ще поднова моята атака, но към момента за сега седя и изчаквам, защото спрямо бичия сценарий няма нищо нарушено, напротив, виждам съответно възходящи движения с корекции. Едно потвърждение ще бъде, нали, вече тест на предишния връх и продължете. Де факто нов връх, нали, или поне минимум, така цената да дойде ето някъде в тази зона. Но за сега тук ще трябва да се изчака. Към момента мисля, че се придържам към новия тренд. Тук имаше доста варианти за отиграване. Аз специално съм си избрал така една по-интересна комбинация, но вече това всеки сам, аз миналия път споменах, нали, в зависимост от средства, от суми, които се използват, които могат да бъдат загубени и изобщо като стил на търговия, нали, варианти има доста, специално за търговия с петрол. Има много интересни инструменти, там има петролни компании, има ултралонг фондове, има това инструмент, което аз съм избрал, защото така е доста спекулативен. Поне за мене, но спрямо петрола, нали, инструменти има много, има и фьючерси, които вече съответно, както имаме този контракт, те са с много висок ливърид, също са много спекулативни инструменти. Но като цяло, за момента очакванията са ми тук, ако пазара не ме опровергава, пак казвам, ако пробия под тези стойности, ще бъда доста разколебан и по-вероятно ще излизам на нула, а тази позиция ще прекъртя по-рано. Няма да чакам такова нещо. По-скоро тя е сложена тук след пускането на контракта реално. Искам да изчакам, ако корекцията се ограничава в тези не подръжи във възходящо посока, ще задържа продължение надолу и спрямо днеска искам да види затварянето. Не специално мога да елиминирам, но всичко останало, което държа, ще си го запазя. Показвам аналогично и картината при бензина. Отново това, което и тук ще очаквам, е именно движение в ето този възходящ ценови канал, като за част не мога така, че ние сме просто в началната фаза на това движение. Това, което очакваме, ето отгоре да от този таргет да бъде достигнат в един средносрочен период. Тук също така отново съм подходил доста спекулативно. Сега двата инструмента са в много тясна корелация. Естествено, нали, бензина е петролен продукт, в смисъл доста тясно взаимосвързани, т.е. ако е сценария ми не е валиден при един, няма да бъде валиден и при другия. Убеден съм в това нещо. Ще трябва да си, съответно тук всъщност да си изгледам
печалбите. Може би единствената печалба, която ще осребра, ако тръгваме директно в негативна посока, това ще бъде именно въпросния контракт, защото той съвсем скоро ще изтече, което така съм го предвидил и по-скоро като възможност именно тези позиции, само да ги реализирам, да ги взема. Ще остави останалите неща, които държа. Тук искам да покажа и още един инструмент, на който миналия път така не остана време и аз не обърнах достатъчно внимание. Той също е все пак свързан с петролния пазар. Това е газта. Аз по-рано мисля така в вебинари съм разглеждал този инструмент, тъй като на по-големите графики той е завършил един доста голям цикъл. Така само даже ще проверя тук в не специално в тази папка го нямам, но с този импулс надолу по моя сценарий се завършваше една C-вълна и де-факто от тук нагоре тръгва цикъл от следващия порядък. Той тръгна този цикъл и виждате, че е с доста хубаво импулсно движение е първата му вълна, която към момента вече само с нея ще се занимавам. Изглежда приключила тази вълна, съответно с най-вероятно първа сложна корекция за втора. Въпросната вълна 3, 4 и един хубав крайен диагонал за пета вълна. Така, на този етап тук това, което очакваме е, може би, че корекцията за 2 или B не е приключила. Той ще видя още една вълна надолу, може би някакви по-дълбоки фибоначета. Де-факто виждате първата вълна, стигна до 50 фибо. Или поне още един тест на 50 фибо, може би 61,8. Това е обаче така в някакъв доста по-краткосрочен период очаквам, т.е. ако тук пазара тръгне, скоро трябва да тръгва в една нисходяща посока, именно на базата на това, че А вълна тук изразглеждам като импулс. Виждате, ние сме вече в зоната на 50 фибо, евентуално тук това, което виждаме е развитие на една флат корекция, която допуска поне една четвърта и пета вълна, т.е. може би 61,8. Някои пъти инструменти връщи доста дълбоко, може да видим и едва ли не боя връх, но аз лично тук някъде наблюдавам този инструмент и ще очаквам още една вълна надолу. Държа да отбележа, че газта спрямо петрола така не винаги изобщо се движи в някаква точна корелация. Виждате и така доста е различна. Нали? Да, има голямо падане по време на така, сериозното падане при петрола, паше и газта. Общо това инструментите бяха в корелация, вече разминавката е към момента след това. Докато имаше корекция равнина при петрола, реално тук имаше вълна нагоре. А по някакъв път се наблюдава една обратна зависимост. Петрола се качва, газта пада и обратното. Но спрямо това нещо, аз лично тук не бих търсил корелации като някаква форма за потвърждение или отхвърляне на сценария си. Просто тъй като това нещо също е гориво, ще му обърна внимание. Още по-скоро на по-голямата графика искам да му обърна внимание, че очакванията са ми свързани, независимо дали тази корекция приключва с въпросното дъно или по-вероятно аз очаквам още едно нисходящо движение на база на структура. Това, което очаквам обаче е след приключването и да видя още така едно движение тук нагоре и пак ми търпам тук с този импулс надолу, може би се завършва цикъл от доста по-голям порядък, извинявайте, което обаче означава, че така на по-големи времеви рамки ще бъда в един възходящ цикъл и в по-дългосрочен период ще достигна и по-сериозни възходящи стойности. Спрямо тези пазари доста има да се, така, може много да се зачете за фундамент, ще видите за ценообразуване на газта, там може би те първо ще има много промени, изобщо за развитие на този пазар, за развитие на пазар на втечнен газ, с неговите терминали, с неговите изисквания. Пазарът първо ще се променя тук. Особено за ценообразуването и това, което пряко ще засегне именно цената на газ, защото са на много места, а все още цената на газа така се съобразя с цената на петрол, т.е. има един газ-то-петрол индекс, който се използва за ценообразуване и съответно цената на газа се влияе и от цената на петрола. В Азия са малко по-гъвкави, ако не ме лъжи памета в това отношение, там има газ-то-газ някакво приравняване индекс, т.е. малко вече са се освободили от тази корелация спрямо петрола, но този пазар може би те първо ще има развитие. Освен това, все пак да стави перспектива от гледна точка на това, че спрямо петролни и въглищата като тяло, тук може да има все пак една идея, възможност за по-чиста
по-чиста енергия. Тук говоря вече за добив на електричество и за такива неща, в които газта ще бъде приложима. Нали, Западна Европа е доста ориентирана в това, но тук става просто вече може би основно и за Китай, тъй като там именно този преход може да е много голямо отражение, защото все още основният добив в електричеството на Китай, той е на въглища. Както знаем, те са така доста сериозен замърсител и това нещо те първо ще трябва да изтърпи неговата промяна, което обаче може да доведе така доста голямо разместване в този пазар. Именно поради тази причина се обръща внимание на газта, перспективна е точно в това, което мен ме интересува, така в по-дългосрочен период. Но вече тук има доста пак поле за изява, естествено не колкото при петрола. Там има доста голямо място, нали, много повече компании, тук малко по-големи инструментите, които поне аз съм успял да намеря. Но на голямата графика този инструмент ще бъде доста интересен, според мен. Така, няма да губя повече време, тъй като днес искам да мина през пазара на ценни метали, да направя там едно разглеждане и накрая съм оставил, така надявам се, малко време за Форекс пазара. Междувременно, ако имате някакви въпроси, така, ще се радвам да говоря на всички. Най-напред мисля да започна иначе, така полека-лека с злато и сребро. Това са и така най-широко достъпните ценни метали на пазара. Ще отворя най-напред моята си папка и ще започна от най-големите графики и после вече ще слезаме на платформата. Първо ще почна с злато. Така, ще отворя по-големите графики директно. Ето, така. Това е все пак преди историческия връх на злато, държа да отбележа. Това, което се случи тук, нали, имахме 2011 година исторически връх. Тази графика съм взел просто заради голямата история. Нали, драстично голяма тук историята. Виждате къде е приравнена цената. Но това, което тук просто искаме на търпка очакване, че сме в корекция от голям порядък, която се развива от 2011 година. Не в момента. Те получи така, че нещо да излезе неразбран. Тук е приключването на златния стандарт. Ето виждате бретонската система, къде приключва де факто отвързването на долара от златото. Какво се случва след това? Тук тази графика е разгледана само от гледна точка на цикли във времето. Не са разгледани циклите в цената. Съответно, виждате, тук има няколко различни цикъла от различен порядък, като долу тук на търта на графиката чакат хай реално 19-та, 15-та ботъм. Сега на този етап да има някакво образувано дъно. Въпросът вече от тук е, че тези неща са дъното малко и много се отиграха. Тук ще отида именно едното, но това е моя по-голяма графика. Отново казвам така по-старе, аз по-що ще отида на платформата към съвременната графика. Тук идеята беше, че исках да ви покажа, че очаквам корекция на целият този импулс, който се е развил. И имах два варианта за развитието на въпросната корекция. И това вече тук се е случило. Или поне част от него се е случило. Това бяха моите очаквания. Много използвам поради друго, не да си показвам там какво се е случило или какво не, а по-скоро да ви покажа, че преференциалният ми сценарий обаче след развитието на въпросния исторически връх е петица за А-вълна. Съответно, първа, втора, трета, триъгълник за четвърта и крайен диагонал за пета. Алтернативният ми сценарий беше, защото тук имаше така въпросът. Първа вълна има така възможност за друго развитие на структурата. В последната вълна също и виждате с алтернатива съм дал възможност за другия възможен сценарий, който структурата допуска, именно развитие на двоен зигзаг, който също си остава валиден, така независимо как точно тук приключи пазара. Това е другия сценарий, вече който обаче отваряше по-бичи перспективи, че тази корекция може да бъде и това цялото падане, което съм очаквал, т.е. с WXY, да съм приключил мечната фаза при металите. Толкова де факто от тези графики. Сега вече искам да най-напред да засегна малко така самия пазар, като
сантимент и след това да отидем да погледнем малко и вече по-краткосрочната графика като структура. Тук мисля да ги почне така директно. Един доста така старичък индекс, виждате Baron Goldmine Index, общо взето в фазите му, нали, с крайен песимизъм до крайен оптимизъм. Сега той не е много като и имаше по-оптимистична фаза след това. Но в интернет той може да се взима свободно, аз именно поради тази причина аз съм го изкарал. Виждате, това нещо съответства на, нали, на исторически върхове към момента. Това бяха, това вече са така по-старите компонентите на най-големите, най-добрите златодобивни компании в света. Тук специално в този Gold Miner Index има и някои компании, които са много добри за сребро. GDX е борсовия код на въпросното ETF, който е лиснат, доста е популярен. Това, което вече тук искам да ви покажа, е именно натрупаните след това е въпросното дъно, тук, което, нали, виждахме допреди малко на графиките. И де факто колко много се промениха нещата обаче след това. В смисъл, увеличиха се страшно много дългите позиции на спекулантите, съответно късите на комерциалистите. Т.е. сантимента отиде от крайен песимизъм, мога да кажем дори до крайен оптимизъм, защото позициите се увеличиха толкова много, че горе-долу достигнаха едни големи стойности, които около историческия връх са наблюдавани. Това, което тук чисто фундаментално искам да покажа, е, че от гледна точка на добив има така намаляне. Сега, просто находищата се изчерпват, откриват се по-малки, няма за момента инвестиция и пика на добива е някъде около пика и на златото. Оттам нататък се намаля реално същинското производство. Сега, това, което държа да отбележа, е, че специално при този метал производството като процент спрямо основния метал, който е наличен, е малък процент, т.е. за години или за две не може да даде отражение, може би в един дългосрочен период. Защото чисто физически златото, което имаме реално, спрямо добива, който, примерно, кажем около 3000 метрични тона годишния добив на производство, не е малък процент от наличното злато. И с увеличаване на добива, тук, нали, това примерно не е петрола, да се влияе страшно силно на пазара, нали, което в момента да влияе на петрола. Предполагам, тези, които следят пазара, знаят на 30 има среща на ОПЕК, са отново има спекулации, ще има ли намаляване, ще има ли някакъв лимит, разбраха ли се страните производителки. Съдейки, нали, по бичите сценарии, най-вероятно ще има консенсус, но все пак това са спекулации, аз вече съм си на пазара и си гледам графиките. Това е така сентимента най-скорошния, който съм извадил тук. Тук има и така доста различни категории са ги изкарани, но това, което искам да ви покажа, тук беше състоянието на крайния песимизъм, нали, последната третина на 2015 година. От там нататък са, тук виждате с синьо са де-факто тези, които са от дългата страна и управляват пари, т.е. големите от дългата страна. Тук има една трета графа, които са слаб дилъри, т.е. брокери, де-факто замесени в пазара. Основните обаче, които аз обръщам внимание, са именно големите спекуланти, големите изобщо играчи на пазара и комерциалистите, т.е. именно производителите. Сега комерциалистите не са отишли в толкова екстремна фаза, колкото обаче са отишли така спекулант, големите играчи на пазара. Виждате, те реално са с обеми на контракти, които надвишават обемите им по време на историческия връх на златото. Т.е. тук има една обратна дивергенция. Ние още нямаме нов исторически връх, пък имаме нетно количество много големи дълги позиции. Това е малките изобщо, аз лично не им обръщам внимание. Това, което основно ме интересува, е именно поведението на тези две групи, производителите, тези, които застават винаги от късната страна, съответно, естествено, и големите спекуланти. Няколко има някакви въпроси, така поглеждам просто периодично, за да мога да ви бъда максимално полезен.
Това иначе лично мен ме кара, нали, да очаквам това, което обаче вече в момента се случва. Тя след покачването през лятото се развива сериозна корекция. Тази графика ще разгледам малко по-натам. Пред сега вече ще отида на именно на графиката на златото след въпросното дъно, което се образува. Най-напред един от преференциалните сценарии, който на този етап изглежда доста актуален и не е за подценяване. Каза ви, спрямо по-големите графики, това, което разглежда като пропадане, го разглежда като А-вълна, защото има структура на импулс. С тази тройка може да е завършена цялата Б-вълна нагоре и съвсем спокойно тук да тръгваме с диагонална формация за първа от С или за въпросната С-вълна, което означава обаче пробиви на предишното дъно. Затова съм го оставил така. Към момента алтернативна най-така възможна формация с тройката да финишира въпросната Б вълна. Тоест имам А вълна, флат за Б, диагонал за С и с тази тройка, това е цялото Б. Виждате тук другия сценарий, който все пак допускам. Развитие на двоен зигзаг, по-скоро заради наблюдението, защото тази тройка е доста кратка и бърза. И допускам именно поради тази причина едно развитие за W, съответно хикс вълна и Y, само че тук вече има един минус, тази хикс вълна почва да става доста дълга и дълбока. Ето днеска вече златото продължава отново в нисходяща посока и ако имаме някакво развитие за двоен зигзаг, то горе-долу някъде от тези нива той трябва да се активизира в бичата посока. Сега другата корекция, която аз не съм написал тук, но ще ви я кажа, защото особено за тези, които не работят, това е тройка нагоре, съответно тройка надолу, дълбока, която може да направи и ново дъно и петица нагоре. Това е флат корекция, която може да бъде отново цялата тази Б вълна. Тоест да имам 3, вече двойно дъно или второ дъно и импулс рязък нагоре цетка 5. 3, 3, 5. И след това чак да започне този меч цикъл, който допускам. Но към момента не трябва да се подценява именно тази вероятност, че докато се движиме тук с ето този нисходящ тренд, на този етап, общо взето виждате, пазара си е в нисходяща посока. Т.е. аз лично тук искам да видя някакви на по-малки графики, някакви позитивни сигнали и съм така доста отворен, че това може да е цялата Б вълна. И въпреки, че бих искал да застана от дългата страна, тъй като виждам, че нали, позициите са доста намалени, т.е. тук наблюдаваме тези страшно големи дълги позиции, които ги показах вече на графиката, именно при спекулантите ето тук. Тук те са доста редуцирани. Тоест тук ако наближават 300 000 и в момента са по-скоро 200 000, т.е. с 30% позициите са доста прибрани, доста редуцирани, корекцията се случи, факт е. Нали, има една така нагласа тук, де-факто ще се дигат лихвите декември, златото ще пада, нали, пак тръгва негативния сентимент, само че най-вероятно лихвите ще се дигнат, но това вече почва доста да се изконсумира и именно поради тази причина аз лично ще го наблюдам това нещо около тези лихви, дали няма да има финално дъно или дали изобщо няма да се получи така, че то тръгне нагоре преди дигането на, т.е. преди обявата за лихвите декември месец. Но пак казвам, искам тук на малките графики да бъда по-гъвкав, т.е. ако си в смисъл продължи в нисходяща посока и пробива пак някакви процеси, просто няма да участва. Това, което пропуснах тук да ви покажа и затова останах на папката, именно това, което имам предвид, че така, в по-големите количества виждате на реална добива намалява. Тук са го очаквали 2015 да имат реално пик. Причината е, че едно хубаво находище му отнема доста години да бъде развито. И на база на находищата, които са развити и които се развиват, именно е съставена въпросната графика. Виждате горе-долу кога е пика на откритията, кога очакват, нали, съответно пика на продукцията. Ако на мен лъже, даже малко по-рано достигнал, но де-факто достигнал. В смисъл, че тук при този
пазар, определено все пак имаме някакъв лимит, нали? Особено ако към момента така се продължава физическо търсене на злато, като изобщо като альтернативи, като инвестиционно бежище, защото централните банки тук на този пазар все пак са голям играч, ще купуват всяка година злато, продължават да купуват и те са едни сериозни така, физически участници купувачи на злато. Така че в дългосрочен период аз съм за бичо развитие, но може би не от тук, а от много по-ниски нива. За сега тук аз лично ще се придържам към по-малките графики. Пак ви казах, наблюдавам една формация, която нали, единия ми вариант е развитие на флат, виждате А, Б и С вълна надолу, която към момента обаче не изглежда абсолютно завършена, както и да разгледаме вълните. Нали, имам вълна, още една вълна или още една вълна, т.е. първа, втора. Мога да разгледам тук и А, Б. Единият вариант е тук да е 3 или С и в момента да съм в 5. Другият вариант ми е 3 или С да завърша тук, т.е. да имам първа, втора, трета, четвърта и пета. И сега да съм в четвърто от порядъка на въпросната втора. На този етап това, което най-напред ще гледаме е приключването на въпросната вълна, която се развива от днес, т.е. може би още една корекция с още едно дъно. И след това ще се съсредоточавам на по-малката графика. Казах ви обаче тук на този пазар специално. Така наблюдавам и останалите пазари на ценни метали, наблюдавам и златодобивните компании, но се опитвам да бъда доста гъвкав, защото на голямата графика допускам, нали, че мога да видя ново дъно. Т.е. просто тройка за Б да бъде приключила. И от тук, въпреки че започвам по-скоро с тройка надолу, това не означава, че съвсем спокойно не мога да си продължа или да се развие един начален диагонал за първа от С, да видя само корекция за втора от С и оттам нататък силен изходящ тренд с ново дъно. Другия пазар, който е така абсолютно свързан с пазара на златото, съответно е пазара на среброто. Пак мисля да мина така най-напред през по-големите графики. Там при среброто даже доста по-интересно и на съвсем големите времеви рамки. Тук ще тръгна така от тези графики. Те са стари вече. Аз просто съм ги взел заради историята. Това, което се е развило реално при среброто и което аз разглеждам като опция за една флат корекция съответно е след завършване на цикла 80-та година с връх зоната на 50. Имаме тройка надолу, тройка нагоре, която стигна зоната на 50, не, тази графика е стара, и съответно петица надолу. Ето това е въпросното нещо. Тройка надолу, тройка нагоре и въпросната петица надолу. Това ми беше единия сценарий, според който петицата е приключила. Той си е валиден и към момента, което означава, че дъното, което наблюдавахме реално при среброто миналата година, ще бъде едно дъно, което няма да видим десетилетия си повече. Другият тук сценарий, който е валиден, е да се развива една четвърта вълна, да има едно дъно още. Са, и в двата случая това, което разглеждам нали, при златото, допуска нали, тук при среброто корекцията вече се развива, сега ще разгледаме и нея, нали, но допуска, че златото може да направи много дъно, среброто не. А могат и все пак двата метала да направят по-ниски стойности. Но спрямо среброто, нали, специална основа за този метал, защото тук общо взето вариантите не са много. Нали, те могат да изглежда, че има дъно или няма, нали, което е коренно различно, но аз имам предвид тук вече на по-голямата графика, реално, че много голям цикъл се достига или е достигнат с въпросно дъно. Това е, виждате, това е бето на въпросно флат. И това имам от 80-та година, реално аз финиширам на 2015-та или ще финиширам сега, т.е. към тези тук идващата, примерно, година с ново дъно. Това е така много голям период, нали? Съгласете се, това е 35 годишна корекция при въпросната стока, като обаче отваря алтернативи после за много голям, много дълъг бичи цикъл. Нали? В един момент ще минем 50, ще минем и доста висока стойност над 50, нали? В
във времето вече говоря. И поради тази причина аз така основно наблюдавам среброто и златото. Пак ви казвам, моето очакване е, че мога да има някакви разминавки. Може би в края. На този етап така не виждам ли тук да се наблюдава някакъв момент, но сега ще отида вече на самата графика. Сега тук на сантимент специално на среброто също съм го вадил. Имам го и нали, към средата на тази година. Това е така, отново тръгва доста пич става. Спрямо преди това натрупват се така доста големи позиции като контракти. Така от тази графика май наличи много добре. Това е по време на така по-стари графики. Секунда само исках да намеря. Не мога да го намеря. За среброто специално не съм вадил към момента сантимент, но картината там е подобна като златото. В смисъл, че от крайно негативизъм, така имаше едно добро възстановяване. Това ще отида вече на платформата, да разгледаме и просто сребро. За разлика от златото, нали, тук вече от голямата графика, сега даже ще пусна на днена, защото така не се вижда много добре, стана ясно, че единият ми сценарий е, че може да се развива въпросното 4. Ние може да бъдем в 4 или де факто 4 и да е приключило и тръгвам надолу за 5. Нали. Това е нечия сценарий, който го отбелязах, който съществува. Сега поглеждам вече обаче тук и бичата альтернатива, защото казах ви така, има възможност двата метала да се размине. Т.е. двато да направи дъно, а тук цената да не пробие надолу. А и тук структурата, за разлика от златото обаче, защото при златото качването определено е тройка. В смисъл това качване е тройка. Както и да разгледаме, това качване най-вероятно се е хубава тройка. Само че при среброто, за разлика от при златото, може да се разглежда вече съответно едно качване с петица нагоре. Нали, няколко варианта са за възможност за тази петица. Първа може и да е тук, да завършваме съответно с флат корекция. Тук съм допуснал, че имам скъсяване в петата вълна. Доста вероятно, защото първа, втора, трета, четвърта и пета, ето виждате така и по колко цени ще ви го сложа, малко по-добре се вижда, съответно. И това, което допускам, нали, съответно първата вълна, тук трета, пета, цялото нещо допуска, че може да има развитие на първа вълна от този въпрос на много голям порядък нагоре. Сега другото ми допускане е, че това е А вълна все пак, защото казах ви сценария с четвъртата си седи, нали? Може да е цялата четвърта тук. Половиния ми сценарий това нещо би могло до тук. Може да е двоен зигзаг, съответно да нямам къса пета, да си тръгвам с тройки тук надолу. И съответно да имам тройка, тройка, тройка. Т.е. виждате едната тройка, ето и още една тройка и съответно W, X, Y. Това е цялото 4. Другия вариант, мечия сценарий, гледам винаги аз най-напред срещу мен, това, което мога да поразия. Съответно, петица за А, корекция за Б, която обаче трябва да приключи горе-долу към момента, защото особено когато говорим за зигзаг корекция, т.е. именно защото тази вълна вече тук разглеждаме като петица, значи горе-долу 50-60-8 фибо със стойностите, където Б вълната така средно теоретично приключва. Ние вече сме на 61,8, т.е. ние около тук продължаваме да увисваме. Варианта да имаме А, Б, С става съмнителен. По-скоро вече е по-възможно да имаме втора вълна, да имаме първа. И тук разглеждания, нали, вероятно двоен зигзаг. Тук вече към двоен зигзаг, защото имам ясно изразена тройка, междинен хикс. И очакването съм изобщо една тройка. Сега другия вариант е дали имам 3 за А, 3 за Б и маничка петичка за С вълна, която с тази към момента, нали, тук тя може и да приключва, може и да е крайна диагонал, виждате първа, трета, трябва да проверим дали пета ще бъде, т.е. трета дали няма да остане най-къса, ако това нещо се разгледа като един крайен диагонал, все още не. Но тук, както и при златото, това, което бих искал да наблюдаваме, примерно, ето, един е такъв пробив. Нали, малко да. Аз вече така лично, това е приложението, което ползвам от гледна точка на технически анализ. Виждам, че спрямо бичите ми очаквания тук, корекцията е изпълнила нещата като структура, особено ако става въпрос за флат, ако става въпрос за зигзаг, може би ще има странично движение и още едно падане надолу.
И тогава вече ще очаквам отново, обаче, спрямо технически анализ, вече като сигнал, един такъв глобален портал, който да ми насочи вече тук, че мога да влизам в цикъл от следващ поряд във възходяща посока, т.е. проби на предишен връх. За сега наблюдавам така, доста наблюдавам двата инструмента. Среброто, честно казвам, на мен ми е на мен ми по-интересно, защото допускам, че при златото мога да има по-сериозно изходящо движение от среброто. Последният инструмент, който бих искал да покажа все пак тук, аз съм минал през него така набързо и който също отваря альтернативите. Това е платината, нали? Един доста друг така продукт, който обаче е много тясно свързан в тясна корелация, само че с една тънка разлика. Така, взел съм една сравнително доста голяма графика, а спрямо цена, спрямо развитие в цена е много голям график, един хубав импулс, който забележете, той завършва 2008 година, за разлика от злато и среброто, нали, които правят пикове 2011 на злато. Исторически връх, нали, среброто прави двойен връх спрямо върха си от 80-та година. Пика при платината е 2008. Разглеждам го от там нататък, разглеждам корекцията съответно. Няколко сценарии имам, А вълна, тройка за B, тъй като тройката е доста дълбока, преференциални ми сценарии, че тук се развива флат, алтернативни сценарии не е отбелязан на графиката, с него допускам, нали, развитие на сложна корекция, т.е. W, Higgs и вече тук независима корекция за Y. Но преференциални ми сценарии е именно флат корекция, тъй като B е доста дълбока. И ако се развива преференциални ми сценарии, обаче това означава, че платината ще регистрира нови минимуми, т.е. този импулс тук за въпросът от целана, виждате, аз съм го доразвил и допускам, нали, че имам по един ми сценарий не завършила реално още трета вълна. След това още една корекция и още едно дъно, т.е. две дъна де факто чакат. Което обаче означава, че нищо добро няма да бъде при златото и при среброто скоро. Пак казвам, освен ако не става въпрос за развитие на сложна корекция, т.е. имам W, междинна хикс вълна и тук имам примерно двоен зигзаг за Y вълна. По този сценарий, нали, мога да допусна някакво така по-дефинирана и примерно дъно завършена корекция. Държа да кажа и както при златото, при платината също движението от дъното започва с тройка, което е в по-скоро в подпрощение на мечи сценарий, нали, че съм в 4 или в час от 4, ще видя нови дъна, съответно. Което обаче означава и, че при златото и при среброто най-вероятно нещата няма да изглеждат с много бича перспектива. Поне към момента така наблюдавам тук, виждате, имам си бичи, това не чакам, но сега в момента съм доста държа, просто да остана по-гъвкав тук, не да се настроим и да влизам от една страна. Тук също има интересни възможности, нали, показа GDX индекса, има възможност да се влезе в ултралонг фондове, които са реално индекса върху за топлинните компании. Три, така доста добри альтернативи, но всичко това е само с презумпцията, че пазар ще се развива в бича посока, защото иначе тези акции, както така регистрират много сериозно по време на въпросното възходящо движение. Примерно, индекс да речем направи 180-200% от тази компания, но по времето обаче на подходящото корекциите също са много сериозни. Тук към момента аз лично съм очаквам евентуално образуване на дъно и тръгване на възходяща посока. Ще се включа, но ще съм отворен за това, че може да влезем в мечи сценарий или най-малкото в много сериозно двойно дъно за среброто и нови дъна за злато и платина. Тъй като така времето ми виждам, че напредва, ще ви подкана каквито и въпроси да има, да може да ги задавате. Междувременно, аз така съм разгледал. Да, изчислявам съотношенията, разглеждам доста съотношения между вълните. Сам не съм се спирал много подробно, защото няма да изстигне много времето, но като разгледаш един импулс, нали, спрямо всяка вълна, може да гледаш спрямо другата като развитие. Имам предвид по Фибоначи като съотношение, като цикъл във времето. Тоест, ако използвам, нали, реално, така най-грубо ще ги разгледаме по Фибоначи, не с екстеншън, мисля, че е по-добре, защото тук спрямо при среброто има удължение, но да, гледам ги като съотношение. Всяка вълна спрямо
Следващата, право пропорционално гледам и развитието на корекциите като цикъл във времето, като цикъл в цената, т.е. цикъл в цената, нали, това означава примерно колко ще ти коригира реално като стойност, нали, примерно втора ще е 50 фибо, четвърта 38, това са често срещани съотношения по време на вълните, но чисто горе-долу като хронология, как изглеждат нещата. Примерно при дълбока втора може да има петка четвърта. Разглеждам ги като съотношение, разглеждам ги като брой, примерно седмици за по-лесно. Ги гледам примерно. Са удължените вълни, естествено, има във всеки импулс, има поне една удължена вълна. Те ще надхвърлят реално или двете съотношения в пъти. И именно обаче, когато разглеждате един импулс, например, ето виждате тук първа, трета е малко по-дълга от първа вълна. И тук е много вероятно, особено при когато става про за пазари на метали на акции, много често петата там е удължена, при форекс пазара пък много често третата е удължена. Именно това нещо тук, така както се е развило, ме караше да си мисля, че пета ще бъде съответно най-дългата вълна. Тоест виждате, ако разгледаме пета вече спрямо целия импулс, тя е голяма колкото нали, малко над 100%, т.е. тя е колкото първа и трета взети заедно до момента. Разглеждам ги като цикли в как пак ви казах, в цената и също като цикли в времето. Надявам се тук да ми седат съотношенията, да седат цени. Т.е. като взема горе-долу една така, колко е била голяма предишната ми корекция за втора, съответно колко ще бъде следващата ми корекция, нали, някакво съотношение, гледам спрямо не виждате, примерно тук по време свършва тази корекция за втора на 61,8 спрямо цикъла времето на втора вълна, завършва въпросната четвърта вълна при това време. Да, разглеждам ги тези неща, някой път те дават така хубави ориентири. Добре, ще започнем Форекс пазара, виждам тук има вече въпрос. Ето ще почнем с долар иена, защото тя определено и за мен представлява интерес. Така, долар иена. Сега, от големите графики ще тръгна много бързо. На голямата графика мисля, че някъде тук имах долар иена. Секунда. Така, очаквам голям цикъл в на базата на тази завършена петица, след която се развива от 70-та година, нали? Петица за там вече на Форекс пазара се развиват много големи тройки. В смисъл първичен и сходящия тренд не са като цяло по дефолт, както реакция или стока първичен възходящ тренд, т.е. много голям импулс нагоре. Тук се движиме с корективни формации, голяма тройка, която е завършила с историческите минимуми. Това вече е факт съответно. Първата част от тази тройка е факт. Но тук, именно от тази графика, аз очаквам, че тепърво ще има по-сериозни развития. Толкова реално от голямата графика, директно от интерна. И това дъно е факт от тук нагоре. Два сценария. Преференциалния ми е тройка нагоре за IRW и корекция, която допускам, че виждате тук. Сега не мога да дефинираме, че е тотално завършено, но допускам, че с това нещо, тъй като го гледам като цикъл по Фибоначи, цикъл във времето, когато става просто за двоен зигзаг, виждате 50 фибо, нали, изпълнено условие, когато става просто за зигзаг корекция, примерно в случая тук, ако ще имам 3-3-3, нали, горе-долу това е Фибоначито, където така смело мога да кажа, че аз ще вземе така с късената пета, иначе самия пик е ето тук. Но горе-долу приблизително 38% от времето е взела въпросната корекция до момента. Имам наличие да предполагам, че това може да бъде разгледано като троен зигзаг и е цялата корекция. Между другото, доста обръщам внимание, когато примерно съвпадат 50 фибо във времето и 50 фибо в цената. Това са така някакви неща, които се интерпретират като тях на гам творчеството, защото той е така доста сериозно наблягал именно по-очен цикли. Като цяло циклите основно са били за него критерия, циклите в цената. За момента дефинирам тази корекция като завършен троен зигзаг. Допускам, че тук има едно скъсяване и това е
началото на движението. Сега два варианта имам тук. Пак ви казах, преференциалния ми е тройка. Допускам и друг вариант тук, защото е тук е реално истинския минимум, че мога да имам импулс с две удължени вълни. Съответно да имам първа, втора, трета, удължена, четвърта и пета. Т.е. импулс две удължени. По-малко вероятен сценарий, по-вероятен сценарий, съответно А, триъгълни за Т и импулс за Т. Обаче двете не променят това, а именно, че от този момент аз разглеждам де-факто тази вълна двойка в ето този ценови канал и очаквам да се продължи във възходяща посока по бичен ми сценарий. На по-малка графика вече ще слеза. Пак казах, е тук приемам за край на цикъл това нещо. Може да се разгледа като диагонал или като поредица от първи и втори вълни. Де факто развитието след дъното. Тъй като по-вероятно тук да има опция да се развивам и с тройки, мога да допусна, че имам начален диагонал, което обаче допуска, че ще имам доста по-голяма корекция, което ще е добре за тези участници, които тук не са се включили в пазара. Ще слезе вече и на по-малките графики, реално пак добре се виждат нещата. Значи един ми сценарий е 1, 2, 3, 4 и към момента завършване на 5. Алтернативен сценарий е, че си имам първа вълна, втора и може би сложна втора, също го има. И съответно развитие на трета, ще имам поне една четвърта и още една пета вълна, след което евентуална корекция. А държа да отбележа, че тъй като на голямата графика, която вече ви показах, имам ABC, т.е. имам тройка. Аз тук нагоре може да не се движи изобщо импулси, а с тройки. Съответно, аз една тройка вече си имам. Както и да ги разглеждам нещата, може да имам тройка съответно за W, Higgs, да направя тройка, която все още няма да е завършена тогава за Y, но ако имам сложна running корекция, ще имам A, B, C тройка. Между един Higgs и ще си продължа да си качвам с тройки нагоре. Тоест не е задължително да се движи изобщо тук с импулсни движения, но на този етап това, което вече аз тук наблюдавам, е на по-малки графики развитието на структурата. Съответно, за сега тук към момента, виждате доста. До тук лично аз го гледах това движение като опция за завършен импулс. Съответно с най-така много дълга първа вълна, трета вълна и е така една пета вълна. Тук даже мислех, че се развива един крайен диагонал. Бях се подготвил за въпрос на корекция, само че това нещо, което към момента днеска се развива, вече ме опровергава. И трябва да допусна някакви по-следващи развития, въпреки че за сега не е изключено това нещо. Аз лично тук ще изчакам някакви коративни движения, някаква структура, която да ми подскаже, че има някаква завършена дефинирана корекция. Няма да използвам и нещото тъмно, тъй като тук може да се развива някаква флат корекция и може да бъде доста коварно. По-скоро ще изчакам някакво развитие малко във времето и ще се търся да продължавам с дългите позиции. Аналогично ще пусна набързо, тук видях, че пит за така, дали сме в трета, да, в трета, по един сценарий, тук сме в трета, по сценария, че се движи, но тя най-вероятно може и да е приключила въпросната трета, само може и да имаме още едно 4 и още едно 5, нали? Т.е. импулса да се удължи да имам първа, втора, 1, 2, 3, 4, 5 за трета, една четвърта и една пета и така да завърши трета, но може съвсем спокойно и е така да приключи въпросната трета. Сега, липсва и една вълна по принцип, ако трябва да го разглеждаме супер педантично, това от тук до тук като импулс, една вълна му липсва към момента, според мен е поне. Но има възможност, примерно, това нещо да бъде трета вълна. Тук да имаме крайен диагонал и по-сложна корекция за 4. Т.е. да имаме 1, 2, 1, 2, 3, 4. Извинявайте, 1, 2, първа, втора, трета, четвърта и пета. И е това нещо тук да бъде въпросната трета вълна. Тази корекция да е четвърто порядък на тази втора и това да е въпросната пета. Т.е. трета е много вероятно да бъде завършила, малко вероятно да има още едно 4 и още едно 5 и по-скоро въпросната тук трета, ако сме в трета, е приключила и ще имаме сега корекция за четвърта. Другите сценарии, нали, ви казах, че не е задължително да качваме, нали, да имаме първа
втора, първа, втора, и това е най-бичия сценарий, трета, четвърта, пета, четвърта, пета или първа, сложна корекция за втора, трета, четвърта, пета. Два сценария допускат четвърта. Другия вариант е да си качваме с тройки. Тоест може да си имаме ABC Хикс, ABC Y, нов Хикс и така да си вървиме в възходяща посока. Което обаче на този етап така допуска. Аз лично ще чакам тази корекция да я видя като развитие във времето. За сега тук, нали, пазара доста сериозно прави възходяща посока. Ще пусна така тук някъде, примерно ще сложа върху ето тези индекси, паунд, иена, евро, иена, така да ги погледнем, защото именно като чакаме такъв голям цикъл, аз и предишния анализ споменах, че аз ще очаквам при останалите инструменти, нали, да го видя това нещо. Аз поглеждам и австралиец иена също. Паунд иена е най-слабият инструмент, именно точно него го заради поради тази причина, че виждате долар иена е на 50 фиво, това нещо, тук отидахме на двойно дъно. И тук също, тук докато долар иена образуваше дъното, този инструмент продължи да си пада. Тук също на по-малката графика, това което разглеждах, аз лично тук очаквах да видя нещо някакво 4-5, нали, някакъв вид корекция. Сега тук движението е доста, нали, може да имам диагонал с корекция сложна, т.е. мога да имам първа, флат за втора, трета вълна, даже включително да завършва, или трета и рън корекция за 4, директно 5. Другия вариант ми е тройка, междинен, хикс, пак тройка нагоре. Допускам връщанията, но реално това, което виждам към момента, нали, е, че при всичките инструменти сиената има опция да, нали, сапаунтиена е най-слаби, аз умишлено за и това го гледам него. Виждате, примерно, къде е в момента. Той все още така не мога да кажем, че е много пробил, нали, на седмични графики. Аз нарочно изплесках дневната, че така възходящия тренд стартира. Евроиената е така в една малко по-неутрална позиция. Отново ще отида на голямата графика. Тук по-вероятно става просто също за тройка, отколкото за петица нагоре. При този инструмент, именно една голямо движение тук, междинна Б вълна и късо С, така си го разглеждам аз този инструмент. Т.е. като ABC или WXY също съществува тук като опция. Дълбока корекция, така по-дълбока от тази при долар иена, която се разви, виждате. Но отново това, което са ми очаквания тук, че имам 3, 3 и 3 или 5 нагоре. Те първа предстоят, както и при долар иена. При този инструмент за момента това, което бих искал да направя, да видя, че ние ще се движим в това възходящо. В смисъл, пробили тук, за мен биха били много критични към всякакъв бичи сценарии. Спрямо структура, нали, тук сме далече още от нещо, което мога да кажем като дефинирано. Най-така добре изглеждат нещата при долар иена. Тук, за разлика от долар иена, виждате дъното, ако няма, смисъл, структурата е определено на падане с тройки. Т.е. WXY го разглеждам движението надолу и остане да завършва тук. При долар иена, нали, сценарий за скъсяване да завършва и след това. Определено за момент тук се качвам с по-скоро в тройка нагоре, независимо от тук ли ще почна или от тук ще трябва броя, тук имам скъсяване в финалната фаза на Y вълната. За сега това нещо го разглеждам като тройка нагоре, т.е. ако сме в най-бичите сценарии, бих очаквал някакъв междинен хикс и продължение на възходяща посока. Много са далече към момента всякакви ключови нива на графика, които биха ме казали, нали, имам пробив на тези нива, тук съответно ще имам някъде пробив и други инструменти. Нали, и при паунтиена биха ми казали, ами не си по-бичи сценарии, по-скоро това, което вече тук трябва да се чака, корективно движение и влизане от текущи нива с локален стоп. И все пак това упражнение аз лично ще си го гледам и си го правя. Пак ви казах, очаквах специално за долари, аз очаквах, че от тук ще видя корекция на това нещо. Тоест, независимо дали имам ABC, HX, ABC, Y, или така по-смели сценарии с импулс, нали,
че ще имам корекция на това нещо и тогава ще участвам. Ще продължавам да изчакам така някакво връщане на цената към кривите на, така, на по-големите графики или кривите да отидат към цената, т.е. в една корекция в времето или в цената, или във времето и в цената, и ще търся дълги позиции с локален стоп, защото нали, ключови нива тук много са далеч на този етап. Сега ще ги погледна тия двойки, аз лично много не съм ги гледал, виждам тук паунд австриец, паунд канадец. Да ги пуснем и тях е така набързо. Тук виждам паунд канадец. Така, я видя на голямата графика, нямам история за това нещо, може би една тройка нагоре и видимо така тук надолу. Това надолу даже прилича на импулс. Или ако разглеждам това нещо като то това нещо нагоре мога да видя и то да се разглежда като импулс или като двоен зигзаг. Тук да ви кажа честно, това нещо според мен има опция поне този импулс да бъде коригиран от върха. Когато приема това за петица надолу, това обаче означава, че имам някакво качване за, т.е. А вълна, корекция за Б и още едно C надолу. Разглеждам го от върха надолу, защото тук виждам, че може да имам една завършена тройка нагоре като цикъл и съответно да им да тръгвам за тройка надолу. Другия вариант е това нещо стане седмица, т.е. да стане ABC, ХИКС, ABC, ИГРЕК и тогава да тръгне движение в възходяща посока, но към, докато изглежда с тази структура, това е доста културен импулс надолу изглежда. Виждате първа, трета и пета, даже един от така много хубавите импулси, тъй като обаче насреща не виждам нещо, нали, което да допуска флат корекция, трябва да допусна, че импулсът е тази вълна надолу. И към момента ще видим в възходяща посока бе вълна. Това е някакво потвърждение, че импулс е завършил далече от текущия момент. Просто го отбелязваме и пробих на четвърта, че ще означава, че импулс е завършил, но към момента това има всякакви характеристики на импулсно движение. Единството, което не виждаме е някаква смислена дивергенция 3-5 тук, но тук сега има някакъв прецедент, то въпросен и брутален спайк надолу, който стана при всички валутни двойки с паунда. По-вероятно да видим тройка във възходяща посока, която да достигне някои от фибоначитата. И след това нисходящо движение надолу. Към момента, ще отиваме на по-малка графика да видим с какво тръгва това нещо. Мога да допусна скъсяването тук, примерно. Т.е. първа, трета и вече къса пета, именно поради причина, че този спайк е доста сериозен прецедент. Нали, ако го разгледам по колко цени, нещата почват да изглеждат малко по-различно. Това нагоре по-скоро има структура на някакъв двоен зигзаг, т.е. W, може би между един хикс, Y вълна. Има някакъв възходящ потенциал при тази вълна двойка, поне краткосрочно за мен, може би поне първо за достигане на тази стойност, след това корекция отново и още нещо, тъй като на голямата графика поне тройка. Тройка срещу импулса и след това ново движение надолу. Ще погледна следващата вълна двойка. Нагоре петица, надолу двоен зигзаг. Ами ако е двоен зигзаг, още едно дъно му трябва на този двоен зигзаг. Защото за момент аз виждам един импулс, втори, трети и ми трябва от текущи нива да направим още едно дъно и ще кажа, че е двоен зигзаг. Защото за момент обаче остава петица надолу. И то така не е лоша петица с малко забележки. А пък съответно преди петицата не виждам някакво основание, нещо да гледаме за флат, нали някакъв. Тук имахме някакви съмнения, то Много не ги виждам тия опции за този флат. Бих бил предпазлив. В смисъл, да, мога стане двоен зигзаг, но към момента прилича на петица, т.е. вместо дъно мога да видим движение в възходяща посока. Паунд австралиец. Няма много история. Ами аз я махнах валутната двойка. Нямам повече история да видим все пак малко на по-голямата графика. Все пак трябва да се погледне една идея по-голяма вълна, нали, да нещо не ми обягва. Аз я гледам от последния максимум, който виждам в възходяща посока.
Тук определено това прилича на двоен зигзаг нагоре, който може да бъде край на възходящи цикъл при Памата Стрелец. В смисъл тройка и още една тройка. Тук няма някакви сериозни съмнения. Тук между другото с колегата ми Милен Силянов това ще го спомняме. Тук то триъгълник, тази валутна двойка я дебнахме, тук опции купувахме, нещо страшно беше, че тя са ни големи спредове. Беше това бая отдавна беше. Да, две и... Е, бая отдавна, 2-3 години, не чак толкова, но 3. Двоен зигзаг, който допуска, че може да имаме дефинирана да завършена корекция в възходяща посока. Още повече, че това нещо тръгва и много надолу. Тоест, ако очаквахме тук развитие на зигзаг, по-вероятно беше някъде тук между един хикс да приключва един още в възходяща посока. На нисходящата тя изглежда с тройки. Може би нисходящото е и двоен зигзаг. В нисходяща посока имаме една тройка и ABC за втората тройка. Тоест между един хикс тук и движение надолу или развитие на голям флат, т.е. 3, 3, 5, нали? Т.е. двоен зигзаг за А вълна, двоен зигзаг за Б вълна и петица за С. Другия вариант за мен тук е междинен хикс и атака на исторически ден, които виждам. Най-напред, не знам тук някъде дали сте го поразгледали това нещо като броене, евентуално как ги виждате нещата. Между другото, долар канадец, така бях разгледал също. Тук имах някакви евентуално така, опции за развитие. Ще го пусна тук, докато ми зададат някакви въпроси. Съответно, разглеждах тройката нагоре, че мода е приключила и поради тази причина тук ми е интересно. От другия вариант е, че имам една четвърта и една пета за въпросното C. Тоест, че ще имам още една вълна тук нагоре, след което ще последва въпросното развитие. Прекъсна ми интернета. Съжалявам за което тук бях останал реално за малко без интернет. Надявам се тук всички да ме чуват и да не съм се забавил много.
Ами, тук виждам два въпроса има, докато така съм се връзвал към интернета. Честно казано, сега специално нали, тия по-нестандартните двойки Паунта Стрит, Паунта Канадец, те навсякъде са с доста голям спред. Обаче аз, понеже съм на по-голямата графика, не ме вълнува чак толкова много спреда. Сега слапа мога да ме вълнува повече. Като, нали, примерно, ето долар и се гласа, нали, че ще влизам и ще оставя, защото тя може да се развива 2 години нагоре. Сега е ключови. Нали, не точно сега, минал е точно ключовия момент, беше много рязко тук. Но по-скоро гледам слаповете, ако са прекалено големи на този брокер спрямо останалите, защото ти като застанеш са долар, ще е положителен слап, ама има моменти, примерно ето паунд австралиец, ако ще го продавам нали, в момента, т.е. ако ще го купувам, съм срещу слапане, защото лихвата на австралиеца е доста по-голяма от тази на паунда. И ако ще го задържа на голямата графика, то слаб, нали, то ще е един сериозен минус. Слапа по-мога да го загледам, не съм толкова фокусиран върху спреда, точно поради тази причина, че аз като влезе някъде ще се дълго време. Да, докато влезе ще направя опити, нали, смисъл няколко, нали, зависи за каква валутна двойка става, просто нали, тук иена и така нататък, мога да имам взети стопове, обаче после ще се дълго време и поради тази причина спреда не ме интересува толкова, но повече ме интересува слапа. Интересува ме слапа, интересуват ме и така инструментите, с които бих могъл да си изиграя това нещо. Нали? Какво точно има съответно конкретната платформа? Някакви други въпроси или така валутни двойки набързо мога да разгледам и евентуално предполагам, че трябва да се ориентирам към приключване, тъй като виждам, че така попрескачам вече с 15 на минути времето, което любезно ми отделиха от Active Trades, но все пак ще се радвам така максимално да бъда полезен тук на всички участници. Европаунд. Добре. Така, Европаунд директно ще отпълня тук вместо Паунд и Ена, вместо Паунд Австралиец. Те кросове са доста интересни. Имплит Австралиец, Паунд Австралиец или кросове с Австралиец правят големи движения. Затова някой път ги загрежам, но тук в повечето случаи стоповете са много големи. На голямата графика, тук сигурно ще има, да, това нещо го разглеждах като даже имаше опция да бъде импулс за А вълна или двоен зигзаг. Казвам импулс, защото го гледах като първа, сложна корекция за втора, трета, четвърта и пета за А вълна. Другия вариант ми беше да имам реално тройки нагоре, защото тук в структурата на ето тази вълна се допуска нали, да са и две петици, т.е. да има ABC, между един хикс и още една. Другия вариант е първа, втора, трета, флат корекция за 4 и 5. Даже той така се вижда по-добре това нещо. Значи вариант с ABC, между един хикс, ABC, т.е. двоен зигзаг, завършен цикъл. Това, което обаче е другото за мен е, че аз малко по-раничко го гледах това нещо. Не съм голям участник, по-скоро бях участник в смяната на там, в смисъл физически, че паунда отива в негативна посока. Двоен зигзаг, който е приключил. В смисъл, разглежда го за W, междинен хикс. Един вариант ABC за Y, другия вариант е, че това е тройка. Въпреки така не е лошата си структура, защото тук имаше така една корекция, примерно за триъгълник, тук още едно развитие надолу, т.е. ABC, междинен хикс и тук ABC. Това даже съм го дал в пример за вебинар за развитие на крайен диагонал. Това движение тук тръгна с петици или тройка нагоре, защото има минуси в пета вълна, но към момента това тук би могло да се разгледа като много голям импулс, т.е. първа, трета и пета, което обаче означава, че сме в корекция на импулс. Другия вариант е, че си имам покачване с 7 броя вълни, т.е. W и ще правя междинна хикс вълна, ще следя на по-малка графика. Вече имам А, Б и по-вероятно развитие на С към момента, което може би текущо приключва, ако трябва да го разгледам като А вълна, Б вълна, първа, втора, трета, четвърта и крайен диагонал за 5 от С. Това означава, да, определено може би става просто за крайен диагонал, много вероятно, че имаме една завършена тройка, която може да бъде част от междинен хикс или тройка за начало за корекция на въпросния импулс. Аз съм на тази валутна двойка като цяло, очаквам. Всяко е междинен хикс, мога да е по-кратък и къс във времето, т.е. да завърши и на 38 фибо и с горе-долу подобно развитие, да си стартира нова тройка.
ако това нещо е импулс нагоре, ще очаквам, че това е само част от корекцията. Т.е. имам А вълна, може би ще имам някакво Б и С, т.е. малко по-дълбоко проект и по-дълго във времето за една Б вълна и тогава развитие нагоре. Иначе на големите графики, аз лично мисля, че се движим ето в този възходящ ценови канал и ще имаме паритет в много дългосрочен период, но най-напред съм за корективно движение. То така или иначе, тук нали, много са факторите, но мисля, че му е време на това нещо за корекция на цялото падане. Т.е. може съвсем спокойно да се пусне, ако движението, пак казвам, се разглежда като импулс, 2-4 тренди, ние поне да видим цената някъде. Ето тук на 50 FIBO. За сега това, което обаче дефинираме, че това има опция да бъде завършена тройка. Значи следва така на H1, А, Б, първа, втора, трета, четвърта и пета. И даже вътре в тази пета, ако се заиграем в момента, като гледам първа от пета изглежда най-дълга, трета по-къса. Това определено първа е най-дълга, няма смисъл да е мера нея. Почвам де-факто между трета и пета да ги гледам нещата. Тук е стойността, която ми разваля крайния диагонал. Това малко е далече на този етап тя. Ама далече на 30 пипса. Аз това ще го загледам. То не е лошо. От гледна точка, че тук завършена тройка 1, 2, 3 или ABC допуска междинен хикс и 4, т.е. 200 пипса в обратна посока и после мога да продължим надолу. А пък ако движението става импулс, нали ще имам първа, втора, трета, четвърта, която много често се ограничава до четвърта от предишния порядък, 38 FIBO, нали някакво развитие, т.е. тук има опция да видим това нещо. И след това нови нисходящи движения. Нали, на по-голямата графика мисля, че това ще е само част от корекцията. Но на най-малката, като просто ми се струва, че тук ще има капване на горе. Предлагам, ако няма някакви други въпроси, да се ориентирам така към приключване. Надявам се да съм бил полезен тук на участниците максимално и да им пожелая така една добра и успешна търговия, по-скоро през новата година, защото тя тая вече е на финалната права и тук около празниците малко става. Така малко става, най-това си го става, вместо евроиената. Чесуваме австралиец долар. Ако празниците става малко без ликвидност, на голямата валутна, тази валутна двойка на най-голямата графика. Тук съм е дал като пример как завършва с триъгълник, който съм разглеждал за реално прецедент за крайен диагонал. Това на вълни пълни или може да който така го интересно ще зачете, ще види, че крайен диагонал с изтощение се превръща в една триъгълни формация, която се наблюдава на крайен цикъл от много голям порядък. Иначе като цяло тук това нещо го разглеждам доста негативно за австрийския долар в много дългосрочен период. С тази тройка, нямам по-голяма графика тук, обаче мисля, че на по-голями само секунда, тук за тази валутна двойка имам така по-интересни. Добре, нека е папката. Няма как да го намеря в момента толкова бързо това нещо. Има опция да има ново дъно тук с пробив на 40 цента. И реално цикъл да е на корекцията да е завършил с въпросния триъгълник. Тук го разглеждам по един сценарий тройка. Между един хикс и още една тройка имаше сценарии за флат корекция. След приключването на следващия цикъл, движението тук надолу може да се разглежда като двоен зигзаг към момента, което означава, че в момента ще се развива междинна хикс вълна, може и да е приключила или съм в развитие на междинна хикс. Имаше опция в момента съм в развитие на една въпрос на четвърта вълна. Съответно, тук някъде го дефинирам или тук края на цикъла с въпросния триъгълник. Нали, опцията е едната първа, флат за втора, трета, в момента сме в 4 или 4 е приключила. Е така. Или тук може да се развие триъгълник, може да има А, флат за Б, качване за С.
Общо тук съм с доста неутрална перспектива, поради причината, че може да имам и завършен АБЦ с така някакъв крайен диагонал, доста, с доста сложна структура. И това означава, че тройката нагоре ще е вече факт. Алтернативният сценарий, който гледам тук, е, че след още едно дъно мога да имам първа, втора, трета, четвърта, пета. И тази петица да бъде А, Б, С и да допусне тук едно рали и да имам вече А вълна, Б вълна, С. В тия моменти само съм го загледал това към момента, но за сега не ми харесва много и е така тук на по-малки графики бях направил е така. Реално видях, че това нещо пробива тук и че много често това се случва, ако им първа, втора, първа, извинявайте, няма значение, първа, разглеждам го 1, 2, 3, 4, 5, тази корекция за втора, трета, четвъртата е тази, която пробива тази тренд линия и тук да видя само ново, ново дъно за пета и тогава ще му обърна внимание, евентуално, че това движение като става импулс, минимум ще бъде коригиран, т.е. дори да не ми е бичия сценарий много активен за едно качване, ще видя поне нали, А вълна надолу или първа надолу, втора, и продължение на нисходящо движение, най-вероятно пробих на дъното. За сега тук съм изчакван, Европам даже изглежда една идея малко по-ясен на малките графики от тази валутна двойка. Ще се ориентирам към приключване. Надявам се, пък казвам, съм бил полезен на всички участници. И благодаря за отделеното време. Пожелавам всички така лека вечер и живот и здраве така по по-успешни начинания на финансовите пазари. Благодаря.